Добър ден, драги приятели! Отново сте с мен, Корней Филипов. Ще си поделя още няколко безценни минути с вашето присъствие. Аз продължавам да демонстрирам своето антикризис хоби по време на задълбочаваща се световна, глобална икономическа криза, която не се усеща единствено в България, разбира се, защото ние сме извън световната икономика поради една или друга причина. След последните 36 години ние нямаме огромна индустрия, нямаме заводи, нямаме комбинати. В днешно време аз реших да си уплътнявам времето, събота и неделя, като зидам, вместо да възложа тази дейност на строителна фирма, поради причини, които изложих в предишното видео. На първо място лошото качество на изпълнение на съвременното строителство и второ, заради безкрайно високите цени, естествено. Тук зида е зидан до малко преди бетонната колона остават 23 см и половина. Предлагам ви да слеземе на малко по-ниско ниво, за да видим какво точно ще правим. 23 см и половина съм отбелязал на тази госпожа тухла. И ще демонстрирам пред вас как тухлата ще бъде разделена на две части. Продължавам с нейното разделяне. От тази страна е прекъсната. Ето още малко оставам. Ето тук. Тухла или така наречения керамичен блок, когато е в добро качество, позволява да бъде разделен. За целта, след като разделих от всякъде, надупчих тухлата на това място, където трябва да бъде пречупена на две, поставям на пода един метален лост, не знам дали ще го видите, ето го метален лост, който като ударя тухлата в него да служи като фулкрум и да предизвика разделяне и разполовяване на тухлата. Ето. С хирургическа точност, може да се каже, ние разделихме нашата тухла на две равни части. Не винаги се получава, понякога се счупи не точно където трябва. Така. Перфектно. Сега остава да сложим вароциментов разтвор. Наричам някого от нашите дядовци Хоросан. Тук ние не пестиме материал, за разлика от строителната фирма, която бих си пестила голяма част от този така важен за здравината на тухлената зидария строителен материал Хоросан. В днешно време вместо Хоросан, господа строителните предприемачи и строителни изпълнители какво използват? Пяна. Зидат с пяна. Тази пяна е полиуретанова. Знаем, че полиуретанът е най-обикновен полимер, който като всяка органика след 5 години ще бъде напълно неферен и неспособен да задържи каквото и да било, а след 10 години или 15 години няма да го има, той се изпарява, изчезва. Вместо тази глупост, лепене с полиуретанова пяна, аз използвам класическия начин с зидане с вароциментов разтвор. Защо? Първо, защото ще е много по-здраво и второ, защото е дълговечно. Кое е онова, което е останало от римляните и от нашите деди, траките и прабългарите?
от преди 2000 години, преди 1500 години и 1300 години. Кое? Камък, хоросан и кирпич. Добре изпечени керамични елементи, блокове, тухли. Това е хоросан. И така. Тази половина от тухлата, която ще сложим там, ще я обзаведеме с едно порядъчно количество хоросан на гърба й, както вече направихме, като сложите хоросан и върху бетонния елемент, колоната, и поставяме госпожа тухла на нейното място, където тя ще прекара бъдните от времето, приятно притисната между нейната посестрина отляво и бетонната колона отдясно. Тук сме почти готови. Уважаеми приятели, сега, след като съм иззидал около 1,20 м, аз възнамерявам да фиксирам тази туклена стена, към която е иззидана между двете същоположно стоящи бетонови елементи. Това са от едната страна колоната, с която се запознахте, от друга страна тази шайба. Как? Посредством ето тези бетонни шипове или кебабчета, или спайкове, както искате така ги наречете. Това е FI-12 или FI-10 по-скоро, ребресто арматурно желязо, стомана, която се използва за армировка. Ще пробия с бормашина дупка в бетонната колона и в тази дупка ще вкарам този спайк на около 3-4 см навътре. Остатъка от този спайк или това кебабче ще бъде вграден в тухлената зидария, като за целта, когато поставя тухлата върху него, тя ще се клати, тя ще танцува върху тая неравност, която ще бъде създадена. За да се избегне това нещо, тухлата точно на това място ще бъде на място, където трябва да легне върху кебабчето, спайка, ще бъде изчукана, ще бъде направен един канал в тухлата и ще се сложи хоросан, така че когато се сложи тухлата отгоре, тя интимно да прилепне върху този много важен стабилизатор срещу земетресения. Той ще стабилизира тухлената зидария срещу земетресения. Тук, както споменах в предишния епизод, етажната височина е много голяма. Това е 3 метра и 60 см. Ето може да видите. На тази огромна височина 3,60 стената, ако не е добре стабилизирана, ако е зидана от любимите на сърцето ми съвременни майстори, в кавички така наречени, и захваната за бетона вляво, вдясно и горе с помощта на полиуретанова пяна, вместо да бъде захваната с хоросан, спайкове и по друг начин заклинена, тази стена би била много опасна по време на едно земетресение. Да дава Господ има земетресение, но такива се случват дори в нашите ширини. И така, скъпи приятели, аз отивам да пусна компресора, за да мога да направя дупка в бетона. Това естествено не е компресор, това е дизел агрегат.
направим от тази страна. За да се хване добре вароциментовия разтвор за бетонната основа, тя трябва да се намокри. Това всички го знаем. На място, където провъртяхме отвор, слагаме малко хлоросан, за да може той да уплътни разстоянието между бетона и металния спайк. И започваме да импактираме навътре. Перфектно. Ето, може да видите, този спайк, макар че сега се клати, но когато бъде натиснат от тухлата, когато хоросана стегне, той ще бъде един прекрасен стабилизатор срещу земетръс и цялостна стабилност на новоиззиданата тухлена стена. Без тези мероприятия за вграждане, за уплътняване, за прилепване на тухлената задария към бетона, стената ще бъде много слаба и лесно да бъде съборена при някакви. Сега да сложим и другия спайк от тази страна. Water. Creedence Clearwater. Reliable. Малко хлоросан. Ето, скъпи приятели, какво сътворих. От тази страна съм поставил още един спайк, както бях обещал. И сега започваме да зидаме. Може ли да погледна само вие какво виждате? Прекрасно. Това, което виждате е добре. Чрез добре известното света и отдавна забравено в България измазване се импрегнира бетонната основа с вароциментовия разтвор. Вече никой не измазва с вароциментов разтвор в България, защото ги мързи. Това искаме. Сега, както бях обещал, ето този тухла ще бъде подготвена, за да посрещне господин Спайк в своите интимности.
побере господин Спайк. Така издълбахме с чукчето. Едно интимно влагалище. Ето виждаме как тухлата ще легне перфектно върху. Сега, след глупостта, които казах за влагалището, ще го напълня с варосиментов разтвор. И тук около спайка и върху място, където ще легне тухлата, поставяме вароциментов разтвор. Ето така. На гърба на госпожа тухла слагаме едно порядъчно количество вароциментов разтвор. Ако в момента, приятели мои, ме гледа някой строителен предприемач, вярвайте ми, сърцето го боли, като гледа колко много материал слагам. Те хората строят съвсем малко. Съвсем малко вароциментов разтвор, просто слагат по ръба на тухлите. От тази страна, от другата страна слагат тухлата. Инвеститора минава, инвеститорския контрол и авторския контрол минават на обекта, виждат, че има хоросан, вижда се хоросан, използван е хоросан, но никой не знае, че във вътрешността няма хоросан. Хоросан е само отвънка по ръба. Това е новото строителство, за което даваме по 2000, по 3000 евро за квадратен метър. Представете си, все едно сме в Париж. Така. Поставяме госпожа половин тухлата на нейното място. Притискаме, ето виждате как ще освободи излишното количество хоросан, подобно на един шоколадов еклер. Тази тухла е готова. Поставена на място. И продължаваме с бързи темпове нататък. За много от нас, приятели мои, строителството не е никак важно. По-важни неща в живота са духовният живот, естествено, на първо място, да сме духовни същества, творение на Господ. Има други също така важни за нас неща, като срещи с приятели и така нататък и така нататък. Но строителството не е никак важно. То не е важно до момента, в който започне някое земетресение и тухленият зид, иззидан от господин строителния предприемач, се стовари върху главата на някой, да не дава Господ. И в такъв момент разбираме колко е важно да бъде използван качествен строителен материал, той да бъде използван в съответното количество. И така, любимите ми тухлени керамични блокове се поставят. Тук сме с 4 спайка наляво. Вместо канат използваме един хубав мастар. Не е много евтин, струва 150 лева, обаче без него не може. Това не може да се прави с дървена дъска, наречена от някой също мастар, който е малко по-право. 150, мисля, че го купих за около 100-110 лева топ мастер. И ми е по-скъпо 150 лева. Ето. Бетонната шайба е водеща и по нея се равняват всички останали тухли. Също така на всяка нова тухла ние поставяме и господин нивелира, който показва строга отвесност. Това е. Аз продължавам с моята работа.
Благодаря за вниманието. До нови срещи!